Аз не знам дали има хора, които не се ревнуват. И след това се връща вкъщи, какво да направи, освен да набие жената. Няма да казвам имена, вие си знаете. Когато един човек се чувства зле в такава връзка, той трябва да излезе от нея. Или си чук, или те, нали... Здрасти, хора! Това е втори епизод на подкаста ни Чик-чат. След като го изгледате, може да изпратите на приятелката, която не спира да се влюбва в токсични мъже. Ще си говорим за червените флагове, които често остават пренебрегнати и които са причината всяка трета жена в България да е жертва на домашно насилие. През последните години редица случаи ни показаха колко сериозна е темата и все пак не винаги засичаме първите сигнали на насилие в едни взаимоотношения и не винаги им обръщаме внимание. Затова решихме да говорим по темата през нещо, което намираме за пряко свързано с нея. А именно какви са представите на хората за това да си мъжкара в 21 век. На гости са ми Левена Лазарова от Фондация Будителките и Виктор Стоянов. Здравейте! Здравейте! Добър ден! Може ли да представиш Фондация Будителките и вашата дейност? Първо благодаря за поканата, защото темата е много важна и оценявам факта, че сме тук и можем да дадем примери от нашата работа. Ние се занимаваме с темата, може би вече от 7 години, като Фондация Будителките е естествено продължение на доброволната ни работа в групата Не си сама, която е, може би, най-голямата общност от хора пострадали, засегнати по някакъв начин от домашно насилие и насилие над по полов белег. В общи линии тази група вече наброява над 10 000 човека, което не бих казала, че е голям повод за гордост. Честно казано, това е един доста сериозен признак, че нещата наистина не са много окей. Но пък от друга страна показва, че тази тема вече влиза активно в ежедневието и в съзнанието на обществото и по някакъв начин хората си дават сметка, че трябва да правят нещо, за да си помогнат, да помогнат на близките си също така. Това е много важно. Когато имаме, ти каза още в самото начало за приятелката, която винаги се влюбва в токсични мъже, може да е приятелка, може да е дъщеря, може да е сестра, може да е приятел включително, който пък се влюбва в токсични жени. Има и такива. Много е важно да осъзнаваме, че можем да помогнем и групата Не си сама е място, в което това се случва ежедневно. Виктор, като мъж в публичното пространство, къде виждаш своята роля и на всеки мъж, за когото това не е просто женска битка? Своята роля... Аз мисля, че на мъжете ни е много трудно да се поставим в тази ситуация. Имам предвид от позицията на жертва. Аз лично съм ставал свидетел на мои близки приятели, няма да казвам имена, вие си знаете, но които са били в такива връзки и на мен ми е правило впечатление поведението на половинката му отсреща и съм го коментирал с него и те са като че ли в шок от моите констатации, дори такива леко се чудят дали не се шегувам с тях. Въобще няма този филтър да го погледнат от ъгъла, че те могат да бъдат жертва на нечие насилие. Нали? Те са мъже, те са мъжкари, как така някой ще упражнява насилие върху тях и не знам проблем ли е за мъжете, ако не го осъзнават. Това ми е много странно, защото те доброволно стоят в тези връзки, те се чувстват щастливи, ако ги видиш. За мен отстрани като наблюдател не е окей. Ти говориш за психично насилие, нали? Не за физическо. Не, физическо. А сега, какво значи физическо насилието? Е нещо, което искам аз да разбера. Имам предвид, защото аз съм ги виждал как те им посягат. Виждал съм как момичето й посяга. Факта, че тя не може да го нарани. Това е физическо насилие. Да, е едно, нали, но аз я виждам, че тя упражнява цялата сила, която има. Тя се засилва и той просто се стяга човека и такъв и го обръща на майтап. И в този момент сега аз не знам кога е физическо насилие. Когато тя това го нарани или самия факт, че посяга, нали? Посяга, да. Значи правилно съм разчел. Слушаш ли бе?
Това отваря темата за видовете насилие. Левена, може ли да ги категоризираш по някакъв разбира се, най-разпознаваеми е физическото насилие. Там горе-долу няма, как да кажа, тема или място за размисъл и за различни гледни точки. Ето сега, това, за което Виктор говори, със сигурност е физическо насилие. Няма нужда да има травма или така съществена, как да кажа, съществен резултат от това насилие. Най-често разпространеното обаче най-физическото е психологическото насилие, което на практика доста често е неуловимо. Друг тип насилие е принудителния контрол, нещо за което нашата фондация напоследък доста често говори. Това е един вид насилие, което ограничава правата на човек в една връзка, но правата му не само в рамките на връзката, ами изобщо като човешко същество и като гражданин. Примерно, това е забрана да излизаш, забрана да упражняваш професията си, да работиш изобщо, да имаш самостоятелен живот, да имаш права и така нататък. Има, разбира се, сексуално насилие, което доста често във връзките изобщо не се смята за насилие, защото се смята, че ти когато си в брак, примерно, или в интимна връзка, си длъжен да правиш секс. Когато един от двамата не е окей с това да прави секс, то реално това всъщност по същия начин би могло да се определи като насилие. Естествено има кибернасилие, което е много разпространено. Това са използването на всякакъв дигитален метод на комуникация, която нарушава пак правата. Това би могло да е примерно неправомерно разпространение на уличаващи снимки или изобщо, да речем, дипфейк. Сега това е много популярно, примерно генерирани с изкуствен интелект, уличаващи някакви изображения за даден човек, но също може да е преследване, може да е следене на телефона с геолокация и така нататък. И един последен, за съжаление, те не са краен брой, защото човешкото същество е доста изобретателно. Другия тип насилие, за което искам да кажа, е икономическото. Това е много често разпространено от опит. Знаем, че това е най-лесният начин да принудиш един човек да ти се подчинява, когато той няма финансовата възможност, особено когато става въпрос за двойки с деца. Те на практика, си представете, ако нямат сами собствени доходи, ако нямат собствено жилище, тези хора на практика не могат да мръднат. Добре, искам и се да отворим темата за мъжкара и за идеята за истинския мъж. Вие как го дефинирате неиронично? Аз смятам, че е много сбъркано това нещо. Когато кажеш мъжкар, 99% за жалост от хората, включително жените, те си представят един човек, който не е способен на компромиси, който е изключително егоцентричен, но те го маскират по друга форма. Човек, който упражнява волята си буквално с насилие. В смисъл, може да тропне по маста и по този начин да се наложи над останалите. Въобще човек, който не е длъжен едва ли не да се обясни, да се обоснове защо иска конкретното нещо и застава зад думите си с фрази от типа на аз съм казал, аз съм преценил, винаги има аз там. И из основи е сбъркано. Като кажете мъжкар, аз го възприемам пък позитивно. Това е също много интересно. Тук пак стигаме до стереотипите, как жените възприемат идеалния мъжки образ и съответно мъжете как възприемат идеалния женски образ. Естествено, има тая игра на по-силния и слабия пол. Ние не случайно сме слабия пол и не виждам защо трябва да непрекъснато да се опитваме да се изравним, като то, това е абсолютно ясно, че ние не сме като възможности физически не сме еднакви. Иначе от всичко останало би трябвало да сме, говоря като права и като реализация и така нататък. Но аз, като се каже за мъжкар, аз го възприемам положително, защото си представям един човек, който, както каза и Виктор, си държи на думата, който защитава по-слабите,
и е джентълмен. За мен това е конотацията. Разбира се, в някаква ситуация, нали, която е доста различна от идеалната, би могло да има и негативни конотации, но като цяло не виждам защо трябва да натоварвам мъжете с лоши очаквания априори. А мислите ли, че има някаква поколенчески елемент в цялото това нещо? Защото ти каза, аз казах, аз реших и така нататък, което е много типично за патриархална структура семейства и дори за мен поколението на нашите родители. Мислите ли, че има нещо, което се променя с поколенията или по-скоро е среда или нещо друго? Аз мисля, че е изцяло среда. Не мисля, че е до поколенията, защото мъжкарството е зародено много рано. При младежите сега, нали, доста модерни станаха напоследък по новините тези движения, локали и тем подобни. За мен това са деца, които са станали свидетел на това, че ти няма как да бъдеш чут, ако не е със сила. Няма как да бъдеш уважаван, ако не можеш да проявиш такава, да покажеш, че си над другите, най-малко физически. И тук е и мисленето, което е ще използвам много неприятен израз, но или си чук, или те, нали, оттам според мен се корени цялото нещо, че или си тарикат, или си бълък, няма средно положение. Ни общество разсъждава по този начин. Имам предвид, че то не е само такива роли в семейството или в една двойка. Това са ролите в цялото ни общество още от мутренските времена, от 90-те, изобщо преди това предишния строй, който също е наложен със сила и поддържан със сила. В смисъл, ние като цяло приемаме, че наистина насилието и заявката за собствена позиция е единствения начин, нали, силна позиция, единствения начин да защитиш правото си на съществувание и оттам се пренася и върху децата. Аз лично съм изключително възмутена от опита на медиите в момента, на Министерство на образованието и на всички да пренасят вината върху децата, защото децата са продукт на обществото. Ние, ако те са способни на насилие, това означава, че ние сме виновни. Нали, някакси изведнъж всичко се, нали, така се фокусира върху децата. Децата са продукт на нашите взаимоотношения в къщите си, в училище, на улиците, четат, гледат тикток новини, всякакъв такъв тип неща и всъщност ако те са способни по някакъв начин на някакви извънредни такива прояви на насилие, то означава, че ние не сме си свършили работата. Добре, а как може да предефинираме тези концепции за българина и според мен дори балканеца, ако приемем, че нали, има тая народопсихология, в която мъжкарството е възприето в най-лошата му форма и в най-лошата му проява? Ами, за съжаление, не съм сигурна, че предефинирането ще доведе до нещо положително. По-скоро ние трябва да се фокусираме върху тази една крачка, която дели на практика един мъжкар от едно нормално положително поведение, за което говорех преди малко, и това, което той вече преминава в насилие. Обикновено насилието се проявява от хора, които са с вътрешен дефицит на внимание, на любов като деца, съответно в годините по-нататък с комплекси, нали, това. В общи линии, нали, за това става въпрос, за дефицит на самоуважение, което ти проектираш навън по някакъв начин и очакваш най-близките ти да ти се подчиняват и по този начин утвърждаваш себе си. Много хора, много мъже също така се превърнаха в насилници поради факта, че не са достатъчно реализирани в работата си, в обществото си. Това започна от началото на прехода, продължава и сега. Голяма част от тези хора също са жертви на цялата система, защото, да речем, той не взима, да речем, достатъчно пари, след това с този лесен достъп до хазарти, до всякакъв друг такъв тип не знам, обществено приемливи
епидемии, като нали, хазарта наистина е нещо такова. Този човек, да речем, се опитва там нещо да компенсира липсата си на възможности, след това губи всичките си пари, след това се връща вкъщи, какво да направи, освен да набие жената. Нали, в смисъл, това са някакъв такъв омагьосан кръг, бих казала. Тоест, някак си ми се ще да не сочим само с пръст. Разбира се, ние трябва да си даваме сметка, че такова поведение е абсолютно неприемливо и така нататък, но пак казвам, тези хора също са жертва на нещо по-голямо. Добре, да се върнем на взаимоотношенията. Кои според вас са токсичните модели, които се приемат за нормални? Според мен ревността е едно от тях. Абсолютно. Аз не знам дали има хора, които не се ревнуват. Поне не съм чул за такива. Или моето окръжение е доста токсично, значи. Но ревността е приемана за някакъв вид любов. Хората често я прикриват след изказвания като аз просто искам да си само за мен, не ми харесва този как те гледа или подобен тип изказвания и дори този, който става жертва на подобен тип насилие, да го нарека, той го приема много спокойно. Хората, които ги ревнуват, са дори част от тях поласкани, голям процент от тях са доста поласкани от факта, че биват ревнувани. Факта е, че имаме израза здравословна ревност, да, което здравословна искам да коментирам. Да. Аз също съм ревнувал много пъти. Знаете ли, днес, преди да дойда тук, реших да отворя, понеже въобще не съм вещ с темата, и реших да отворя да видя какво всъщност е Red Flags за домашно насилие. Ами аз попадам в много от категориите. Аз съм си насилник от всякъде. Дори четях такъв и леко взех да се възмущавам. Си казвам, добре бе, то излиза, че то няма хора, които не са насилници. Едва ли не. Като минеш през всички категории, нали, физическо, психическо, икономическо, това, което споменахте, човек, който има контрол върху финансите ти или всъщност упражнява всичките ти такива. Социално, човек, който изпитва anxiety или ревност, когато ти почнеш да излизаш и да имаш социален живот и те ограничава. Ами ти като минеш през всички категории, съм сигурен, че 80% от хората ще се видят някъде там. Ще видят подобно поведение в тях самите. Което е малко плашещо. Ами да, обаче всъщност не е задължително на практика да си насилник, ако проявяваш една от тези черти. Добре, сега вече доста притеснително, ако употребяваш повече от 2-3. За момент се бях успокоил, значи. Които не е лошо човек да ги прочете, да се запознае с тях. Там пише доста неща, които са важни и съществени. Наистина, ако човек ти ограничава правото на това да излезеш от къщи, ако не ти дава право да се виждаш с хора, с които искаш, не ти дава право да работиш, постоянно ти вменява чувство на вина, постоянно ти вменява чувство на страх. Нали, това са неща, които вече са притеснителни. Всеки в някакъв момент може да изпадне в ситуация, в която, нали, от ревност, от някаква прекомерна страст или страх да не загуби там любимия и така нататък. Всички сме изпадали в такива ситуации. Тук не говорим сега, нали, аз не искам да излиза, че едва ли не, нали, правилно би било всяка връзка да бъде подложена на щателна проверка с психотерапевт, психолог и социален работник. Нищо подобно. Става въпрос обаче за едно вътрешно усещане на неудобство и на нещастие и на ограничение. И когато един човек се чувства зле в такава връзка, той трябва да излезе от нея. За това говорим. Сега естествено, че винаги има някакви моменти, когато не са ни добре нещата, но това е живота. Това са хората. Да, и трябва да виждаме малко отвъд крайностите, повече в нюансите. Да, но когато едно нещо ще кажа, което е много важно и ние сме го видели и в групата, и в работата си и така нататък. Ако от самото начало на връзката има предупреждения, нали, които наричаме червени флагове, за съжаление нещата няма да се оправят, напротив, те ще се влошават. Тоест, много трудно е един човек, който е способен от самото начало на крайности. Да.
или на първите прояви. Тоест, защото ти в началото обикновено пък тия хора, нали, така, то даже има един термин love bombarding, смисъл love bombing. Love bombing. В смисъл, началото всичко е цветя и рози, там рози, нали, знам, че нещо в Ергена се раздават някакви рози, но като принцип, като признак на какво, не знам. Той love bombing според мен е малко по-специфичен, защото за мен той е начин да те изманипулират, да се чувстваш много специален и точно да се влюбиш така, много бързо. Точно така. И то обикновено така се и получава. И ти се влюбваш много бързо и след това започва лека по лека, започваш да усещаш, нали, студения повей на... Идва сметката накрая. И нещата стават. Но искам да кажа, че ако почне от самото начало да виждаш някакви притеснителни неща, със сигурност има защо. Няма как да се объркаш чак толкова. И винаги е много хубаво и много важно да бъдеш честен със себе си. Нали, да не си правиш кой знае какви илюзии, защото ако трябва да си гримираш окото, за да излезеш на пазар, нали, ти може да излъжеш околните, обаче ти най-вероятно не може да излъжеш себе си, не може да излъжеш детето си, нали? Защото това дете, нали, гледа това нещо. След това то пораства също в някакви токсични модели и така нататък. И това насилие до безкрай се възпроизвежда. Искам ми се да изкоментираме кои са топ 3 червени флагове, които ако видите на първа среща, край. За мен, например, е голям проблем, когато някой, с който съм, да речем, се държи много добре с мен, но сме в заведение и се държи зле с сервитьора, бармана или някой около нас. Да. Което на мен ми дава знак, че в някой момент и че този човек просто не е. За мен е доста просто. Един от най-големите червени флагове е липсата на добро възпитание. Смятам, че всеки човек, който е осъзнат и емпатичен, към останалите следва да има такова. И при липса е доста вероятно да видиш в последствие много други червени флагове. Да, в интерес на истината абсолютно сте прави. Това, което на практика една от чертите на насилника, е това, че той не е в състояние да понесе отговорност и изобщо не е в състояние да се държи уважително и емпатично не само към, нали, човека, който е във връзката, а изцяло. Когато чуеш, че един човек е недоволен прекалено много от не само от обслужването, въпреки че на първа среща ти това ще видиш, но като цяло, ако той е недоволен от всички, от държавата, от себе си, от съседите, от как някой не му е дал път на... Мисъл, ако този човек е прекалено склонен да търси вината навсякъде около себе си, а не никога в себе си, това също е един доста такъв показателен пример. И на мен веднага ми хрумва друг пример, за който се сещам. Някой, на който всичките му гаджета, бивши гаджета, са луди. Да. Някак той винаги нацелва жените, класическата динамика, жените винаги са луди, нали? Желая да Ами аз и много жени такива познавам, за които всичките другите, т.е. мъжете им са луди били, а пък те са целите в бяло. Аз от моя си опит да си кажа, но това е поведение, което със сигурност би ме флагнало. Какви други такива са? Сега разбирам на първа среща, ако стане въпрос за бившите, което е абсурдно, но ако стане въпрос на бившите и ако ви направи впечатление, че всичките от тях са били виновни, както вие споменахте, със сигурност е червен флаг. Разбирам да си попаднал на един ненормалник, но всичките преди това да сте криви, има нещо гнило. Но на първа среща все пак да кажем, че обикновено нещата са по-скоро все още доста романтични, много напънати, да, много сдържани, много красиви. Да, после става още по-вълнуващо и в някакъв момент евентуално стават нещата не толкова симпатични, но слава Богу, това не е, нали, ние така не искам да звучим все едно, нали, то е задължително това да се случи. Напротив, слава Богу, тези неща все още са изключение. Въпросът е ние да знаем достатъчно как да се предпазваме от подобни връзки, защото влезеш ли веднъж в тази връзка, особено когато става въпрос за психологическо насилие, е много трудно първо да го разпознаеш и второ да намериш сили и начин да излезеш от тая връзка. Защото обикновено
в класическите насилнически връзки, когато става въпрос за обикновено за нарцистично депресивно или нарцистично експресивно разстройство, става въпрос за едни такива една динамика на контрол, на упражняване на власт и на изземване изобщо на всякакви функции от жертвата. И с течение на времето този човек, който е подложен на тези контролиращи инструменти, механизми и така нататък, става все по-слаб и все по-в невъзможност да излезе от това. И то не става въпрос да излезе от апартамента или от града или от държавата включително, става въпрос да излезе от тая връзка, в която той се чувства все по-слаб, все по-нещастен, все по-некадърен, все по-виновен, все несъстоятелен. Несъстоятелен, да. То в един момент се лишаваш от изобщо от причина и от чувството, че има защо да те има. Което вече е много сериозни такива изменения на психологическите на психологическия ти профил и защо хората се променят и е много трудно да излязат от такова нещо. Газлайтинга всъщност е една от чертите на това. До такава степен да те убеди в твоята несъстоятелност, че ти наистина да повярваш, че не можеш без този човек. Че ти за нищо не ставаш и само той е твоя спасител. Той е твоя спасителен пояс. Преди години една колежка беше ходила на страшно такъв високоплатен семинар по лични взаимоотношения и там водещ е бил някакво невероятно гуру по такъв тип любовни и така нататък отношения. Тя го беше пресрещнала в паузата, защото тогава се чуваше дали да се сключи брак с гаджето си и така нататък и го пита: моля ви се, кажете ми 10 признака на една истински работеща връзка. И той казва: ще ви кажа един. Нямам време да почне. И тя си я беше написала много чинно на една бележка или на салфетка, или не си спомням. И той беше казал следното: The general feeling of well-being, което на български би трябвало да значи общото чувство, че си добре. Ти просто това е най-основният зелен флаг, айде така да го кажем. Ако се чувстваш добре, ако се чувстваш себе си, ако се чувстваш приет, ако се чувстваш утвърден, ако се чувстваш щастлив, горд, искаш да се чувстваш още така по този начин, по който си, според мен шанса тази връзка да е вредна за теб е доста малък. Да, така е. В крайна сметка хора сме, нормално е в някакви моменти да има някакви ексцесии, да се стигат до крайности. Това е част от живота и комуникацията. Въпросът е да не са системни. А как да реагираме ефективно, ако имаме близък попаднал в токсично взаимоотношение, което дори има признаци да ескалира? Много ти благодаря за този въпрос. Ние направихме тази година една страхотна, много си я харесвам, кампания на първа линия, която имаше за цел да информира близките на хора, засегнати от насилие, как да им помогнат. Защото обикновено всички кампании в България се насочват конкретно към хората, които са засегнати от насилие, никога не се е използвал по някакъв начин друг възможен ресурс, а именно роднините им, приятелите им, съседите им, изобщо всички, които по някакъв начин са около тях. И ние прочетохме едно изследване, в което стана ясно, че 75% от хората, изобщо които са в насилническа връзка и претърпяват насилие, се обръщат и споделят първо с близък човек. И той обикновено не знае какво да прави. И сега идеята какво е? Да обясним на тези хора как биха могли да помогнат. Обикновено, когато става въпрос за много сериозна ситуация, не просто за това, за което си говорихме преди малко, а за сериозна ситуация на насилие, основното и най-важното е да изслушаш. Първо да изслушаш. С уважение и с търпение човека какво има да ти каже. Не да започнеш веднага да му казваш: жена си, събери багажа, тръгни, какво седиш там, защо тя стои в тази връзка. Това много често хората не си дават сметка.
И самия факт, че ако ти започнеш веднага с готовите рецепти, с обвиненията, с разпорежданията, с заповедите, това е още едно потвърждение, че всъщност този човек за нищо не става сам по себе си, а трябва някой друг да му казва. Тоест ти усилваш това, което вече му се случва. Разбирате ли? Като взимаш такава активна позиция, ти трябва да го изслушаш и трябва да му дадеш възможни решения, нали, естествено спрямо ситуацията. Нали, те биха могли да бъдат законови, биха могли да бъдат свързани с по някакъв начин с институциите, полиция, социални, може да се извади ограничителна заповед, много са нещата, но може да е просто извеждане, излизане от тази ситуация. Сега в чужбина има така доста разпоредби в европейските страни, например да се изведе насилника от общото семейство. В България вадиме пострадалия, което също е изключително така неразумно, бих казала, но това е така или иначе друга тема. Говорех за това, че всъщност ти трябва да дадеш възможни решения, съвети. Естествено, преди това трябва да си се ограмотил. Това може да се случи на сайта на Фондация Будителките или където и да било в мрежата. И оттам насетне да му предложиш варианти, но да си там с цялото си разбиране и подкрепа, с търпението си, но в никакъв случай да не го поставяш в ситуация отново на контрол и на слабост, защото това не е начин и не работи обикновено. И сега пригответе се, истината е, че голяма част от тези хора, дори да излязат, дори да съберат сили, понякога се връщат. След връщането и след много сериозни, тежки физически сблъсъци, насилие и така нататък, нещата, за съжаление, ескалират, защото той е направил нещо непростимо, напуснал е връзката и така нататък. Няма да влизам в подробности, но близките хора, ние затова и нашата кампания се каже на първа линия, на практика са първите, които са там на място и те трябва да са готови по някакъв начин да окажат помощ. Надявам се това наистина да са супер полезни ресурси за всеки, който попадне на някаква форма на насилие някъде в средата или в личния си живот. Виктор, по темата с мъжкарството ми се иска да те попитам, кои според тебе са най-вредните, остарели, нереалистични очаквания към мъжете? Нереалистични очаквания е това мъжа да ти бъде едва ли не татко. Имам предвид да се грижи, да те подсигурява безусловно, да не иска нищо друго от теб, освен да си неговата женичка, да го играеш като негова дъщеричка. Нали? Това е много остаряло. Не знам, това изискване, което е сякаш по дефолт при много хора вече. Имам предвид, дори разбирам да си в подобни отношения, нали, но да се е случило постепенно. Имам предвид да отнело време, така да сте се разбрали, нали, и да е изкомуникирано. Но когато влизаш във връзка с условията, ти трябва да ме подсигуряваш и да изискваш от мъжа подобно поведение. Ти финансово ли имаш предвид? То не е само финансово. То едва ли не мъжът ти е там като общ работник, провайдер във всяко едно отношение. Да, в смисъл, той трябва да е решението на всеки един твой проблем. И съм ставал свидетел дори по телевизията за хора, които си го изискват като законно право. Да, това пак тия стереотипи, за които говорехме. Ето това пак се наложи един такъв публичен образ по някакъв начин на нормалните отношения, че един вид жената трябва само да краси. Да, аз съм там. Нали? Мога да дам много конкретни примери, нали? Не с имена ми, с изказвания, в които аз бях шокиран, когато мъжът сякаш приемаше изискванията и казваше, добре, окей, аз ще плащам наем, ще плащам за почивки, ще работя, нали? Ти няма да се занимаваш с финанси, но ще ми готвиш ли вкъщи? И дамата отсреща отговори, да ти готвя, аз да не съм готвачка, ще си имаме жена, която ще готви. И той погледна, демек аз трябва да плащам и за жена. Която, ами да, и той я попита много директно, нали, през майтап, добре, какво всъщност ще правиш в нашата връзка?
аз ще те мотивирам, ще те карам да се чувстваш значим, ще ходя по почивки. Добре, и той казва, ти нали си, няма да спомням една, но той беше казал, добре, ти нали си писателка, ще пишеш вкъщи ли? Аз не пиша вкъщи, аз пиша по ресторанти. И сега, първи момент, когато станах свидетел на този разговор, реших, че е някакъв вид майтап. Впоследствие обаче осъзнах, че това е човек, който наистина вярва в това, което говори и изискванията, които има. Добре, аз това не мога да разбера. Поколения преди нас са се борили, жени говоря, са се борили за независимост, за еманципация, за права, за правата на гласуване, например, изобщо такъв тип неща, които са изконни, вече се смятат, че са ни, деца вика, по дефолт, а те са, да речеме, от ни, да знам, 70-80 години. Забравихме ли какво е това? Та сега искаме отново да се върнем в някаква пасивна роля, където някой да ни гледа и ние нещо само да седим като брошка на ревера му. Смисъл, това ли е идеята? Аз нещо не мога да разбера. Това обръщане на този наратив не е ли естествен исторически цикъл? Бориш се за нещо, след това решаваш, че... Да, вероятно е така. И хората много бързо забравят и много бързо почнат да приемат всичко за даденост. Нека обърнем наратива и да посочим зелените флагове, които трябва да търсим в един партньор. Добре, няма да кажа щедрост, за да не бъда възприето погрешно. Аз ще кажа емпатия и чувствителност изобщо. Не само към най-близките ми изобщо. Според мен това показва, ако си в състояние да изпитваш чувствителност, състрадание, разбиране към изобщо други човешки същества. Това като цяло, нали, показва някаква емоционална интелигентност. И като цяло така си мисля, че винаги е хубаво човека да бъде широко скроен, нали, да не бъде много изтъкан от предразсъдъци и така тесни, остарели схващания, но това деца вика пожелателно. Виктор, за теб, кои са зелените флагове? Ако става въпрос за жена, която наблюдава мъж, със сигурност бих казал джентълмен. Точно това значи да си джентълмен. Хората в днешно време го бъркат и си мислят, че да си джентълмен значи да си дадеш сакото на някого или да му отвориш вратата. Но всъщност не, джентълмен е човек, който може да проявява емпатия. Човек, който поставя околните винаги пред себе си и мисли за това как биха те се почувствали в конкретната ситуация, в която се намират. И това да му е приоритет, те да се чувстват добре. Така че ако наблюдават подобно поведение, може би това е един от първите зелени флагове. А какво очакваме от Red Flag кампанията с Fashion Days тази година? Само хубави неща. Ние миналата година с тях започнахме една много успешна колаборация. Идеята на това партньорство и на тези кампании е да помогнем на хората да си дадат сметка от рано за наличието евентуално на ранни признаци на токсичност, на опасни взаимоотношения и да по някакъв начин да си дадат сметка, че тяхна е отговорността да се пазят от подобен тип взаимоотношения и това на практика е превенция на насилието. Миналата година кампанията беше много успешна, тази година ще бъде още надявам се, по-лесно и естествено ще достигне до аудиторията, до младите хора и ще обърне представата за тези стереотипи, за които ние си говорихме. По някакъв начин ще провокира обръщане на цялата парадигма, което за мен е много ценно, защото идеята всъщност е да се борим изобщо с налагането на тези вредни модели, които реално малко или много телевизията и не само телевизията, ето видяхме и други канали налагат. Супер, благодаря ви за този разговор. Надявам се, че и ние пък малко сме променили стереотипа за мъжкара, намерили сме позитивното в него и сме маркирали това, което според нас не е част от неговата характеристика. Мерси. И аз благодаря. Благодаря. Надяваме се днешния епизод да ви е харесал и да ви е бил полезен. Ако е така, не пропускайте да се абонирате за канала с Камбанката. Също така, коментирайте кои са следващите гости, които искате да видите в Чик Чат. Благодаря и до скоро!